Хей хора, съжалявам, че от много време не съм качвала клипове, но просто не можех, няма значение. Нашата тема днес ще е малко по-различна от обикновено. И тя ще е капачки. Купих си един комплект, в който трябва украсявам капачки. И така, да започваме да обясняваме. Ето е нашата книга. Тоест комплект. Комплекта съдържаше лепило, което го няма в момента. Капачки, които бяха просто капачки, за да ги украся. Фигурките, които виждате. И хартишки. Сега да разгледаме книгата. Имаше всякакви картинки, те са много. Даже ако искате, ще ви извадя още няколко от мястото. Ето. Още едно пирон. Че отзад е Х. Гадното е, че са двустранни и понякога не може да си избереш кое ти харесва повече. Така, да започваме с огледът. Ето, тук е показано как се правят. Най-обикновена капачка. Слагаме лепило, картинка и накрая фигурката. Ето, може да погледнете. Ако искате да дайте на пауза. Така. Пета стъпка и шеста стъпка. Пета и шеста не съм ги изпълнявала, не съм слагала лепило отгоре. Но вижте, пак се получиха. Сега да огледаме и другите капачки. Ох, трудно ми е с една ръка, съжалявам. Фръкнаха. Ето ще подпра телефона, за да ги видите. Само за малко, докато видна другите капачки, които паднаха. Ето. Това е човече, който се облизва върху капачка от Шуменско, понеже тези от пакета свършиха бързичко. Това е с цветенце. Лудо човече. Оп. С зарче. Дори отзад съм залепила тази картинка. Извънземно. Котка. Късмет. Пеперуда. Цунами. И още много, но да продължаваме. Можете да украсите с всякакви картинки. И сега ще ви покажа идея. Комплекта, защото имаше и едни железца, които да поставите отзад на капачката, но явно, че съм ги изгубила. Ето идея за какво може да използвате капачките, но аз ще ви дам и своите. Може да украсите книга с тях, коланче. А тази идея може да се направите и без този специален комплект. Просто да си очертаете или разпечатате картинки и да ги залепите върху капачката с най-обикновено лепило C200 или не знам, на пантелка, коланче, рамка или дори папка. Ето тук има също по-обяснително. Първо, ето я капачката. Наместваме си фигурките и накрая ги залепяме. Ето ще ви дам идеи. Това ме кефи. Погледнете този морски замък. А тук имаме кофа с жаби. Виждате, бързо хранене, пингвин, палма. Ето това е много. Тук има много яки идеи на тази страница. Капачко-зилата. Тропична капачка. Малко моренце. Малко капачесто моренце. Мистер Круша. Слинкито. Ако не вярвате, тази пружина се казва слинки, което слиза по стъпалата. Катеричката. Снейк. Змията. И много други идеи. Но няма значение. Ето тук седяха кръстетата. Сега да започнем с моите идеи. Идея първа. Извинете само за малко.
да си залепите капачка върху кейса. Ще изглежда готино, нали? Може да сложите капачки, колкото ви побира кейса, но за жалост аз съм залепила ръ и не мога да ви покажа. Може пък и само да залепите хартийките. Или ако кейсът ви е прозрачен, да ги поставите на телефона. Готино! Свикнах да гледам клипчета на английски, затова сега говоря на английски. Можете да залепите капачки, както ви беше показано там. Да под верзията на книга. Аз ще я подпора телефона. Ето така. На мъничко. Също така може и да ламинирате кръгчетата. Ето това е една ламинирана картинка. Така. Можете да залепите капачките върху чаша. Ще изглежда добре, точно зеленото си отива. Чаша! Можете също така, ще дойдете с мен, без да взех телефона. Можете да ги залепите върху шкафче или нещо. Сега да се върнем. Има много идеи с тези капачки. Ако може да ми пишете по-долу в коментарите нещо интересно, понеже аз се чудя за какво да ги използвам. Чао! Ударете един лайк!